Здравейте, приятели на Бизнес Фейс! Казвам се Ирена Сиракова. Днес реших да ви подготвя един видеоурок за една много полезна функция на Facebook, поне според мен. Аз лично често я използвам в работата си. Става въпрос за публикации, които могат да се нагласят за бъдещо време. Когато ми се налага някакъв ангажимент или пък пътуване, почивка за семейството, често нагласям такива публикации за Facebook страниците, които администрирам. Възможно е дори за един ден да нагласите публикации за един месец напред за определена страница. Затова смятам, че тази функция е толкова полезна. Не всеки обаче знае за нея и ако знае, не знае откъде да наглася публикациите. Затова ще ви покажа. В случая аз ще препубликувам един видеоурок, който правих наскоро за чекиране в бизнес Facebook страници, който също ви препоръчвам да гледате, защото е много полезен. Както виждате тук отдолу излезнаха три иконки. Първата, която е часовника, е за планиране на бъдещи публикации. Излезна календар, в който избирам дата, за която да насроча публикацията. В случая аз насрочвам за 2 март моята. Час. Избирам 12 и натискам бутона Schedule. Изчаквам малко, трябва да ми се появи прозорец с уведомление за кога е насрочена самата публикация. Ето, 2 март 2014 в 12 часа. Когато правите по много публикации, нагласите за бъдеще време, за много дни напред, понякога се получават обърквания от рода на публикации, направени за една и съща дата, в един и същи час и така нататък. От тук View Activity Log може да отидете и да видите всички публикации, които сте нагласили за бъдеще време и да коригирате ден и час. Ето в случая при мен са 3 публикации за един и същи ден. 2 март, 12 часа, една и съща публикация. Аз ще изтрия 2 от тях. Така, останаха само 2. Ако искате да промените датата и часа, трябва да зададете Reschedule. Ако искате да редактирате текст, линк, трябва да натиснете редактиране. Аз в момента ще ви покажа как се променя дата и час. Излиза ви календар и час и просто тук променяте настройките. След което натискате отново бутона Reschedule, запази. Изключително много ви благодаря за времето, което отделихте да гледате този урок. Надявам се да ви бъде полезен във вашата бъдеща работа. За сега всичко хубаво от мен и до нови срещи!